Платформа YouTube свали днес клипа на 14-годишната дъщеря на фолк-певеца Орхан Мурад Сузанита. Музиката му се оказа крадена. Световно известни музиканти написали оригиналната мелодия и то за молитва на бахейската вяра. Как сексуалното съдържание на българския клип предизвика международен скандал, разказва Стоян Георгиев. О Боже славен и свещен, о Боже милостив и добър, освободи ни от трудностите чрез Твоята милост и доброжелание. Това е текстът на сакралната молитва от бахайската вяра, превърната в песен от австрийския цигулар и диригент Биджан Кадем Исак. А това е музикалният дебют на 14-годишната дъщеря на Орхан Мурад Сузанита. Продуцент на свещената за бахайската общност песен е американецът Том Прайс. Откриваме го в Австралия по скайп. Точно този запис аз направих през 1991 година. И когато ми изпратиха това видео в YouTube, аз го пуснах и тя пееше точно същата мелодия. Но не само това. А те бяха използвали моя запис, който продуцирах през 1991 година и тази музика вървеше на фона му. В този клип можете да чуете мой оригинален запис. Така че това видео в YouTube е откраднало две неща. Продукцията, която аз направих през 1991 година и песента, която професор Казем Исак е написал. Да вземеш такава сакрална религиозна песен и да сложиш сексуално съдържание в нея, беше много изненадващо за мен. Аз постоянно си намирам и си търся в интернет най-различни инструментали. Даже имам и непубликувани песни с още инструментали от интернет. Ако не свалят песента, ще заведем дело на момента. Не, песента няма да бъде спряна. Тук става въпрос за едно семпълче от 2 такта, което Сузи там и нейните приятелчета са взели и почнали да импровизират отгоре. И не е вярно това, което каза господина, че тя пее същата мелодия. Най-голямата видеоплатформа в света, YouTube, призна плагиатството и днес свали клипа на Сузанита от мрежата.